Привет на всички! Отново сме тук. Този път, в този епизод, ще коментирам Евгений Генчев от предаването Ергена, или както аз го наричам Ергени Олигофренски. И това всичкото е тъй, просто за майтапа. Но, както и да е. По принцип исках да коментирам неговото гостуване пред Тото, обаче всички знаете какво става с Тото в момента, така че няма как да го коментирам това нещо. Не желая да коментирам Евгений и Валерия, когато са заедно на интервю, поради простата причина, че тогава и двамата ще се съобразяват един с друг и с това, което казват. А това, което аз искам да коментирам, или по-точно да анализирам и след това да коментирам, е само това, което Евгений говори, когато е сам, и те така. Обаче преди да почне тази цялата история с коментирането и така нататък, ще ви кажа две неща. Едното нещо е, това ако някой вижда какво е. Ако не виждате, сега ще демонстрирам. Сещате се, шалче. Този шал е изплетен от един от вас и ми беше изпратен подарък от един от вас. Този един от вас се казва Иглика. Това е едно прекрасно момиче от София, което ги прави тези неща и не само такива неща прави, което е чудесно. Това е уникален подарък, който, ако трябва да бъда честен, никога не съм очаквал, което е абсолютно прекрасно нещо. Иглика, благодаря ти много, изненадан съм уникално много и всичкото дето е много. Така, другото нещо, за което ще говоря, но това второто, за което ще говоря, ще го направя в края на клипа. Така че всеки един от вас, който не обича реклама, може да прекрати да гледа видеото или сега, или като свърша с анализа с коментара на гостуването на Евгений в предаването 120 минути. Самия клип е около 15 минути, така че предполага се, че клипа, който ще е днес, ще бъде кратък. Така че ако искате го гледайте, ако искате не го гледайте, естествено всеки един от вас, който му харесва, нека се абонира за канала. Всеки един от вас, който не му харесва, нека и той да се абонира за канала. Да мога да си хейти отдолу колкото си иска, пак и да не е абониран, той пак мога да си хейти, така че чувствайте се свободни. Но като цяло ще ми бъде много приятно да се абонират повече хора, да може да достигнем 1000 абоната, защото те 1000 абоната, не знам другите как правят видеа, пръцкат по един път това видео и после имат по 10-15 хиляди абоната. Нямам се да представя как става тази работа. Хора, които имат по 100-200 видеа, такива като мен, защото аз не съм единствения. Естествено говоря такива неща, които по принцип хората не обичат да им се казват. Те с многото видеа, така като мен, си стоят на по 100-200 абоната. Аз съм късметлия, 500 и няколко са вече, но като цяло тега работа е с тези видеа в YouTube. Но все пак, второто нещо, за което ще говоря е това. Кутийките, които бях подготвил, бях ви показал един път само мостра, вече са готови. На края на видеото ще ви разкажа и ще ви покажа какво има в тях. И общо взето ще се направя мазна реклама, нали? Все пак. Да, както и да е. Спирам да се лигавя, нека да започваме и с самото коментиране на гостуването на Ергени Олигофренски в предаването 120 минути. Той може да изсвири мелодия, която да влезе в сърцето. Евгений Генчев е роден през 89-та в Пловдив. Кръстен е на своя дядо, с когото имат дълбока връзка. От малък се влюбва в класическата музика. Възпитаник е на музикалното училище в града под Тепетата. След това завършва Кралската музикална академия в Лондон. По професия е пианист, композитор и музикален педагог. Музиката от пианото му е звучала в Европа, Северна Америка, Австралия и Китай. Споделял е сцена с звезди като Том Джонс, Хелен Фишер и Лейди Гага. Едно от емблематичните му изпълнения е в шоуто на Хайди Клум. Страстен фен е на Фреди Меркюри, на когото посещава аранжимент на един от вечните му хитове – Бохемска рапсодия. Носител е на повече от 15 престижни награди. Сори, ама за всички музиканти. Баце, не дейте да свирите така по потник. Защото е потник. Има опит с рок, джаз и електронна музика, но пианото си остава господар на сърцето му.
Тази пролет влиза в предаването Ергенът, за да преоткрие любовта. Там среща и дамата на сърцето си, победителката в шоуто Валерия. Без всякакъв страх стоя пред теб, за да призная, че те обичам. За магията на любовта, нотите на душата и връзката между сърцето и музиката. Евгений Генчев. Сега. Добре дошъл. Добре заварил. Много ми е приятно да се запознаем. И на мен. Ти прагматичен или романтичен си? Аз това не успях да разбера до край от шоуто. Много интересно, защото мои приятели, близки казват, ти нямаш никакво поведение на един музикант, артист. Ти си по-скоро така, може би музикант с един инженерски ум. Аз през цялото време съм си водил някакви размисли, някакви листове съм си изваждал. Баце, това беше уникално елементарен и лесен отговор, който можеш да отговориш с да и с не и след това да почнеш да обясняваш тези всичките неща. Така, сори, ама. Мисъл, добре, разбирам, че на предаване там е поканен и трябва да говори, нали, да мога времето да върви, обаче ако в реалния живот си говорите така, да знаете, че хората на среща нищо няма ви разберат това, което казвате. Повечето хора предпочитат да им бъдат дадени отговори, които са кратки, точни и ясни, за да може да получат това, което искат и да се тръгнат от вас. Не е за да може да останат с вас, да искат да са ви истински. Задават конкретен въпрос, получават бърз, кратък отговор и след това се заминават по пътя. Получили са от вас това, което искат. Това е комуникацията между хората в общи линии. Статистики. Статистики? Статистики дори, Какво, например? Базирано на опита на различните момичета, възраст, те къде се намират в живота, какви статистически са, би било едно бъдеще заедно с тях. Добре, аз статистики много обичам. В моите видеа повечето казвам някакви статистики, показвам някакви статистики, изследвания и така нататък. Обаче, статистиките се правят, за да може да се прецени средностатистически как стоят нещата. В случая, когато правите статистики за едно лице, един единствен човек, то тогава нещата никога няма да са вярни. На 100% ще бъде грешно. Защото човека може да имитира поведение, може и да не имитира поведение. В определени ситуации може да го имитира, в определени може и да не го имитира. Разбирате ли защо тези неща, които той е правил, нямат никаква логика в това, което той казва? Какви статистики, какви 5 лея, бе, човек? Ти си човека, който избира. 25 жени са ти наредени на опашка, всичките стоят и чакат теб. Ти си този, който избира. Дали ще бъде по външен вид? Разбира се. Дали ще бъде по характер? Разбира се. Дали ще бъде за това, че много пръцкат или не пръцкат? Разбира се. Но ти си човека, който избира. Статистики. Добре, как статистически стигаш до големия извод? Дали една жена би ти подхождала или не? В крайна сметка то се... Статистически не стигаш. Има два варианта. Или това те води, или същото дето е тука, дето го има тука, сам че е долу. Едно от двете неща те води. Някой път и двете. Когато е двете е най-добре. Или едното, или е другото. Статистики няма които да те водят това дали тази жена искаш да бъдеш с нея или не искаш да бъдеш с нея. Аз бях голям щастливец, защото отивайки в това предаване, аз се опитах да съм максимално отворен. Но в крайна сметка изборът на всички момичета не е мой. Той е направен от екипът. И на базата на 2-3 срещи с мен, лични, кратки, те трябва да добият някаква представа за моя вкус, към жените въобще и към моята насочност, какво би ми паснало. Как така те трябва да преценят, бе? Мале, Тос наистина е най-големият феминист на света, бе. Добре, бе, каква е тази шибана пропаганда, която ви се говори, че постоянно всичко трябва да се даде на жената, защото те са жени? Не трябва, бе. Не трябва. Когато вие сте мъж и имате възможност да избирате от 1000 жени, примерно, или от 5 или от 500 хиляди, няма никакво значение, то тогава вие избирате. И жената трябва да ви се доказва на вас. Нали, много просташки казано, обаче де-факто е така. Вие няма какво да се доказвате. Щом тези жени вече ви искат, то тогава вие няма какво да доказвате. Това, което е трябвало да се случи, то вече се е случило. Дали го искате или не го искате, няма никакво значение. То се е случило. Вече сте харесан. Щом жените са отшли там да участват и са видяли кой е Ергена, това означава, че те искат да бъдат там. Какви тъпоти говори, какво става тук? Отивам там
И за щастие имаше много, много момичета, които наистина прекрасни, с много дълбочина, с много познания, такава целеустременост, сърдечни, отдадени. Къде беше това? С дълбочина, целеустременост. Едно и също предание ли сме гледали, господин Генчев? Ти участваше, аз само го гледах, ама. Къде беше тази дълбочина? За какво става въпрос тук? Чакай малко. Едните цици му подаряват, другите искат да го бият, третите искат сами да се бият. Кой беше там на втори, трети епизод? У нас Монито с големите джуки, качекчийката, и у нас другата, дето уж на 19 години или колко тя прилича на 37, 40, 50 даже. Те се биха там. За каква дълбочина говориш, бе, човек? Тия хора ги е страх. То нормално да ги е страх. Аз като говоря това, дето искам да кажа, или даже, повярвайте, много се задържам нещата, които искам да кажа, никога не мога да ги кажа така по интернета или където и да е. Защото като се кажат И водиш статистики, какво ли не е. Размисли имаш. Имало едни, в които се прибирам и заставам на балкона сутринта рано, може би 3-4 след като сме свършили снимачен процес. И обмисляш? И обмислям, може би 2-3 часа седа просто и гледам, посрещам изгрева. И на другия ден пак. Кое е чисто направи... базата на тези статистически изследвания? Просто ми стана много интересно. Да речем, според възрастта, според опита, според това какво е изживяла една жена в една връзка, какъв е процента статистически на това тя да се задържи в следващата си връзка, да създаде наистина нещо силно и какъв потенциал. Защото ти там не само накрая, то беше изключително. Тапанар, не ми цитира и книгите на Стив Уилямс, бе. Макар че първото име е Сър, макар че той не е Сър, просто се казва Сър. Това ли е книгата, която си чел, бе, човек? Как ти от една книга, ако почнеш да си водиш такива статистики, и това са статистики, които той е водил която информация е взимал от американските изследвания, които са относно взаимоотношенията между мъже и жени, и това какви са били жените, що са били такива, какви са мъжете, що са били такива. Ти ми вадиш такива статистики за всяко момиче по-отделно. Ти нормален ли си, бе? Мале. Труден избора накрая, защото по някакъв начин и Елена и Валерия изборът ти накрая беше много лесен, защото ти го беше взел от началото. Просто на някои хора им трябваше доста време да разберат коя точно беше твоята избраница, да речем като на мен, макар че не, то пич просто такива бръщолевици говори в момента. Наистина надявах се, когато има някакво такова интервю негово, тогава да си покаже наистина действителност кой е той и че не е то женталмен, нали? Дето се преструва, че е в самото предаване, защото така са му казали. На предния Ерген беше същата история. Значи аз там много пъти казвах за езика на тялото и как те му казват как да застанеш, защото постоянно се виждаш как той си такъв прегърбен, те му казват нещо и той се изпъни като струна и някакви такива тъпоти. Ама то така си беше по принцип. С неговите дървени ръце, аз си мислех, че е нещо, което го карат да прави. Обаче така като гледам, изобщо не е нещо, което го карат да прави. Той си е просто такъв, който е по-зле. Тези качества, които търси в половинката до мен, ги изразяват по много различен начин, но те са там. И в този момент ти просто трябва да вдигнеш ръце и просто да се оставиш на сърцето, на емоцията. Ти усещане. На вътрешното усещане. Това ли наделя при избора на В крайна сметка това наделя. Но за да се отсее от 25 момичета в началото. Сложна работа. Сложна работа. Много. Значи правихме статистики, по 100 часа стоях на балкона, ама в крайна сметка тигаш ръцете и емоцията. Евгений, човек, наистина знам, че си феминист. Вижда се от 100 000 км. Не го казвам това да те обидя. Това да си феминист, като искаш си феминист, си феминизоствай. Обаче, това да си феминист е много тъпо. И то е тъпо не защото самия феминизъм е тъп, макар че е, но не защото самия феминизъм е тъп. Това го казвам с умисъл такъв, че има жени и мъже, които са феминисти и наистина мислят доброто на хората. Не ме разбирайте погрешно. Наистина мислят доброто на хората. Като цяло идеологията е много лоша, звучи много добре, обаче е лоша. Ма това са едни такива други дълги теми, дето мани беги, ако тръгна да говоря. Но начина, по който той коригира неговото поведение в миналото и в момента е много зле за него. Защото по този начин, по който той контролира собственото си поведение,
Неговата така наречена мъжественост, която е биологически зададена в него, той я натиска надолу, за да не излезне. За да може да се контролира. Какво толкова има да контролира, не знам. След като постоянно говори за емоции. Емоциите са нещо, което не може да се контролира. Емоциите са в последствие от нещо. Разбирате ли? Или по-точно те са следствие от нещо. Дадена ситуация, дадено състояние, дадено положение в момента и всякакви такива дивоти. Няма как да се оставиш на емоцията, защото емоцията е най-важната, а пък също не правиш статистики да си инженер. Това, което той казва в момента, няма абсолютно никаква логика. Никаква. Едно нещо, щом няма логика, то значи е грешно. Сори, ама. Престанете с тия чувства, бе, хора. Стига така сте се чувствали, бе. Чувствам се, еди си как. Чувствам се, еди си какво. Чувствам се, че искам да нараня някой. Чувствам се, че искам да... да не го казвам, че почвам се... Минали са 5 минути от предаването, от които 5 минути бяха... от които 3 минути бяха неговото представянето, от 2 минути говори и аз вече съм ядосан. Това, което той прави в момента, абсолютно по никакъв начин не е мъжко поведение. По никакъв начин. Разберете го. Сега те от вас вече питат, ма какво е мъжко поведение? Мъжкото поведение е да излезе и там, където е в момента, и да каже следното. Аз съм мъж, който е много рационален и най-рационалният избор, който можа да направя според знанията шибаните, които имам за себе си и за хората, Валерия беше най-правилният избор за мен. Точка по въпроса. Нали, може да го украси с някакви други думи, няма никакъв проблем така да звучи по-поетично, защото той, нали, е изпълнител на класическа музика или там такова, комунист. Композитор, да, комунист и композитор, да, добре. Нали, композитор може да измисли някакви там завуалирани неща, да каже. Обаче това, което казва в момента, е тоталната глупост. Тоталната глупост. Не искам да го споменавам, обаче ще го спомена и това е пак момичето от Стара Загора, това, което се случи с нея. Емоционален мъж, който не знае какво се случва с живота му, не знае къде се намира по никакъв начин, няма абсолютно никаква вид рационалност в него и адекватно мъжко поведение. Той е чувствителна, шибана душица, която в момента, в който му накърнят достоинството, което той така или иначе няма, е готов на такива неща, за да защити честта си, която това няма никаква чест. По принцип няма чест. Нямам думи просто. И това поведение, което Евгений има, се вижда все по-често и по-често в мъжете в днешно време, защото тези мъже по абсолютно никакъв начин не могат да разберат себе си, не могат да разберат и жените на среща. Но тъй като това е нещо, което им се показва в социалните медии, в YouTube, по новините, по телевизията, абсолютно навсякъде им се показва това поведение, че е адекватно. Дори самите жени го казвате в днешно време. Мъжа да е нежен, мъжа да е така... И накрая, като си вземете такъв мъж, и какво правите? Изневерявате. Защо ли? Защо ли? Сложна работа. И не за всеки работа. 25 жени си е сериозно нещо. То е сложна динамика. Няма как... Това не е някаква естествена ситуация. Колкото и фенове и фенки да е имало около мен. Това не е някакво ежедневие, който и да се впуска в това. В момента ни гледат много млади хора. Как? На някои мъже им е ежедневие. Да знаеш. Макар, че съм сигурен, че ти го знаеш това нещо. Тъй като минаха баловете, през седмицата бяха последните, какво мислиш, гледайки всички тези млади хора, броящи до 12? Всъщност, деня след бала ли е първия ден на порастването? При теб как беше? Мисля, че за всички нас тази съзнателност се трупа с времето. Защото по ученически години аз съм си мислил, че съм доста зает, доста натоварен. Защото съм имал и тренировки, и уроци, пътувания, фестивали, концерти, всичко, което трябва да се справя в училище. Имало е периоди, в които за да наваксам, буквално съм спал половин един час и си казвам, това няма как да е по-натоварен. Но идва следващия етап, за който живота винаги те подготвя, в който ти си казваш, сега е още по-натоварно. Има още повече отговорност, която стъпва в твоя живот и ти трябва да се справиш с това. Но ако няма тази подготовка и това надграждане,
понякога и най-красивото нещо да ти се случи, ако не си готов, то може да е едно проклятие за теб. А ролята на твоите родители, как се отрази на твоето детство? И аз да съм малко дървен като Евгений. То човек не може ли да каже две свясни приказки, бе? Маля, той в Ергена беше по-добре като мълчеше, бе. Някой от вас разбра ли той току-що какво каза от това, което каза, защото аз съм сигурен, че си мислите, че сте разбрали, обаче не сте разбрали. Това, което си мислите, че сте разбрали, е това, което той, в смисъл, е нещо, което той каза и това беше, аз си мислех, че съм голямата работа, като бях в гимназията, ама сега като излезнах от гимназията, разбрах, че не съм голямата работа, защото вече сега съм голямата работа. Баце, я наистина малко да си оправиш речника или процеса, по който излизат думите от устата ти. Човек, просто кажи, че трябва да станат отговорни, защото живота ги почва, бе. Какви са тези неща? То зверно много ма дразни, бе. Защо така ме издразни този човек? Не съм гледал никакви други негови участия, такива интервюта не съм гледал. Тъндър ти ми изпрати доста клипчета, нали, за съжаление, само съм цъкал самото клипче, нали, да видя какво ще ми отвори. Не съм гледал нищо от клипчета, обаче начинът му на говорене е много зле. Наистина, съжалявам, че го казвам. Аз не че мога да говоря много добре, ама то с направо ме убива от всякъде. Казвам много неща без да каже нищо. Да. Това клипче най-вероятно ще бъде много кратко. Това беше и ролята. Те са ми били огромна подкрепа през това време. И особено баща ми е бил някой, който от ранна възраст се опитвал да вложи това зрънце на мъдрост от по... Каква е неговата професия? Той всъщност, той иска да бъде актьор. Но в момента, в който се среща с майка ми, те, мисля, че 3 месеца по-късно се женят. И тогава казват, добре, отиваме на план Б. Връщаме се на село и ще сме животновъди, за да можем да позиционираме нашите деца да са добре. Ти даваш ли сметка колко смело решение е било това? Огромна смелост се изисква. Това не е смелост. Това е жертва. Едно време хората така са правили, не като сега. Абсолютно. И? След това ние се връщаме в града и оттам насетне той мисля, че след това започва да се занимава с строителство, до което се занимава до ден днешен. И опитвайки се уроците, които му е дал живота през годините, да не ги предаде на по-ранна възраст, на мен и на брат ми, той ни е така слагал семенство на тази мъдрост. А кой те заведе до пияното тогава? До пияното? Всъщност е един близък семейен приятел. Между другото, съжалявам, обаче Евгений се чувства толкова некомфортно в това интервю, че просто си не е на представа. Значи езика му на тялото тъй като нищо от това, което в момента говори, не му е забавно, това са думи, които се очаква да излезнат от устата му, затова той ги казва. Нищо повече. Това са думи, които се очаква той да каже и затова ги казва. Не защото в действителност това е начинът, по който мисли, не защото това е нещо, което е той. Виждате ли как през цялото време, докато говори, винаги гледа на някъде, търси нещо по земята, що го търси и той не знае. Другото, което е, начинът му на засмиване е прекалено изкуствен. Този изкуствен начин, сега го забелязах в предаването Ергена, също го бях обърнал внимание на начина му на смеене. Беше доста дървено пак, изкуствено, но тук вече съм на 100% сигурен, че това не му е истинския смях. Това е просто уж че е забавен, макар че не е. Чувства се много некомфортно в момента. Мирослав Димитров, който всъщност работи в Бургаската опера в момента, но той тогава учеше в Музикалната академия в Пловдив. И беше съсед, който пък в апартамента между нас имаше съседка с пияно. Бог да прости, баба Савка. И там той репетираше. И аз, като едно малко дете, това пияното е една супер увлекателна играчка. Слушам. Една супер увлекателна играчка. То с Евгений наистина, какво му има, бе? То да не е на спектъра, бе, човек. Слушам и
се забавлявам и си играя на нея. И един път той беше излязъл от стаята за малко и мелодията, която той свири на пияното, аз я намерих по слух. И я свирих нея. И тогава се реши, че нали, видя се, че явно имам някакъв музикален талант и наистина той натисна нашите да мога да започна уроци по пияно. И оттам то започва като едно забавление, като едно увлекателно нещо, което правиш. Когато влизаше в Ергена, защото ти си човек, който пътува... Съжалявам, обаче това беше най-незабавната история, която съм чувал през живота си. Това беше отвратително скучна история. Да, сори. Има коренно различни приоритети. Какво ти казаха майка ти и баща ти? Решил си се, хванал си се на това. Давай да видим какво ще стане. Пък и те се надяват на внучета. Така че няма как да не подкрепят. Защото в моето ежедневие общо взето няма много време за комуникация с външни хора. То е една до някъде стерилна среда. Защото има йога, тренировки, свирене, конферентни разговори. Всичко това, което трябва да се случи в един ден, който принципно продължава до след 12. А на те йога, тренировки и конферентни разговори с магарета ли комуникираш, бе? Или комуникираш с хора? Това като ги чуят такива известни хора, като него да се оплакват, че винаги са заети, винаги. Само вие ли сте заети, бе? Всички шибани хора на този шибан сега са шибано заети. Всеки е заед. Няма такива хора, дет да не са заети. Даже и те дет не са заети, и те са заети. Стига, бе, човек, как? Майка ти, баща ти подкрепят ли? Ами да, все пак искат внучета. Димек, ако не те подкрепят, значи не искат внучета. Или ще подкрепят, за да могат да удисат на акъла, да могат да имат внучета. Това е толкова тотално грешно разбрано от негова страна, че просто нямам думи. А какво казаха родителите ти, когато излезе от шоуто? Те всъщност много се зарадваха, че сега аз ще имам шанс да изграда нещо собствено, като така един собствен екип мой. Без колебание Валерия ли е твой човек? Защото имахте достатъчно време да проверите. И ти имаше достатъчно време да провериш дали това е правилният избор, дали се парат характерите ви. Доста я провокирах през самото предаване. Да. Не изпестих нищо. Кога, бе, бачи Кико? Кога точно я провокира, бе, човек? Ти за какво говориш, бе? Абе, ние да не сме кюрави, бе. Аз не мога да повярвам, че този човек му е такова поведението по принцип. Толкова съм шокиран в момента, че наистина не знам какво да кажа, сериозно. Това му поведение е толкова грешно и неправилно, че просто нямам думи. Значи всички ще си кажат, да, то е въпрос на вкус, бля. Не, бе, тук не става въпрос за вкус изобщо. Тук става въпрос за поведение. И това негово поведение не е нормално или по-точно не е натурално. Тук в неговото поведение, начинът му на говорене няма умереност. Тук има потъпкваност, ако изобщо има такава дума. Това, което се прави в днешно време, е отвратително. Значи, един елементарен пример ще ви дам на всички гаджета там, де сте мъже и жени, де си имате, нали, приятелки и така нататък, приятели и приятелки. Пример давам. Ако момче и момиче са заедно, момчето постоянно в Инстаграм поства снимки на него и на приятелката му, а в Инстаграма на приятелката му няма нито една снимка или има една снимка има една снимка на гаджето. Кой от двамата е, така да го кажем, по-влюбени или по-този, който удисва на акъла на другия? Дали е момчето или момичето? Естествено, че момчето. Искате ли да ви кажа защо е така? Защото тя не го харесва изобщо. Тя е с него просто, защото той е най-удобният за момента. Сега всички жени ще кажат, ти тук жените келе да изкарваш. Никакви не ви изкарвам, това са шибане доказателства. Когато един мъж ви е удобен, вие сте с него. Когато той вече не ви е удобен, вие го сменете. Тук говоря не за харесване и за любов, тук говоря за удобност. Дали ви е удобно с него или не ви е удобно с него. Дали е удобният кандидат. Пак ще отречете обаче повечето жени от вас, повечето момичета, или като сте по-млади или там като сте до 30 годишна възраст, се хващате просто с някакви мъже, само и само да мога да не сте сама и да не ви се кажа, че сте лека жена. Пак ще го отречете, нали? Сега с това body positivity-то, отдето дойде от Америка. Виж, дебелите хора колко са красиви. Щом са красиви и ти си като тия дебелите хора. Нали е хубаво, нали е комплимент. Що не се радва, що ревеш под маста? Стига, бе, хора, престанете с тези тъпоти, бе.
Няма ли един нормален, адекватен човек, где да се покаже по шибане интернет или в някакво, където и да е общо взето, и да си каже в действителност това, което той мисли и това, което той смята. Его единия Ергени Олигофренски, който всички го плюяха цяло предаване и всички му казват, защото му завиждат, затова го плюят. Никой не му завижда на това. По никакъв начин. Има ли нещо, което му е за завиждане? Известен музикант. Евала за това нещо. Обаче пак никой не му завижда. В момента, в който се видя това, меко казано, феминистическо поведение, което всичко трябва да направим на този свят ни мъжете, само и само да одисаме на жената. Тут жената е кралица, нали така? Какви са тези олигофрени, какви са тези тъпоти и какво става тук? Но защото това е една изкуствена среда, по някакъв начин, изкуствено създадена, аз трябваше да засегна това, което е всъщност най-близко до сърцето и за да мога да видя каква ще е нейната реакция и дали тя самата ще се промени, къде би подала и всичко това. Да има един стрес тест. Да, стрес теста ти го издържа до някаква степен, показа, че си истински мъж и когато жена ти каже да чистиш и да готвиш, тъй като ти си истински мъж, ти сам решаваш, че си почнеш да чистиш и да готвиш. Нали, в момента зашегувам, ама стрес теста беше към него, не от него. То пич няма ли кой да му каже, че та мацка говори за носа, бе. Тя буквално го фаща е така като кученце или там кое за носа и говори. И той се радва на това нещо. Майко, аз нямам думи просто. Много ви се моля, като го изгледате този епизод, ако изобщо го изгледате или тези от вас, които го изгледат, моля ви се, кажете ми нещо, което да коментирам, тъй като по принцип има видеа, които искам да правя, но не ми оставя времето да ги правя. Това са неща, които по принцип искам да правя. Не ми остава времето за това нещо, затова правя видеа, в които коментирам. Моля ви се, кажете ми едно видео, което искате да направя на някаква тема или за каквото и да е там. Естествено да не ми трябва да правя такива ресърчи, изследвания и така нататък, да търся по 100 часа. Не, че не мога да го направя, а наистина нямам времето. Нямам думи просто, наистина. Не мога да повярвам как този мъж, този Евгени Генчев, как е един от най-известните мъже в България в момента. Вие разбирате ли, че когато мъжете видят мъж, който всички жени го преследват и всички жени искат да са с него, какво правят мъжете? Почват да приличат на него. Затова мутрите, като бяха известни, всички искаха да са мутри. Сега всичките мъже са с бради и обезкосмени, нали, така брада има, гола глава някой път с гелосан и цялото тяло обезкосмено. Всички мъже такива станаха известни, а всичките мъже така изглеждат. Сега в момента излезете на центъра, на който си град искате и почвате онче, бонче, всичките са с брада. Няма такъв дет да не е с брада. И всичките жени, аз много харесвам брада. Добре, ама като не е вярно, сега какво да направим? Няколко актьора в Холивуд се показаха по филмите с брадите, нали, че направиха ги да изглеждат готини с бради, всичките с бради. Сега е този джентълмен, вижте го каферощо с брадичка и говори като Фреди Меркюри. Ако ме разбирате какво имам предвид. Познайте сега дали всички мъже няма станат така. Или поне по-младите. Тези деца на моята възраст няма го направим, защото знаем, че това са пълните глупости. Обаче по-младите момчета, никакъв проблем. Така ще са всичките. Всичките. Не си спомням преди колко време бях казал. Съберете с всички жени, официално излезнете по телевизията и кажете, че от утре, от следващия ден, нали, днес го казвате, от утре искате всички мъже на този свят да ходят само по джапанки. На следващия ден ще видите как 90% от мъжете излизат вънка само по джапанки. Това е силата на жените в момента. Тъй като феминизма нищо друго не направи, освен да излъжи реалността и изкуствено да обърне нещата си, едно, че силата е в жените, нали? Силата за любовта, имам пред силата за връзката, е в жените. И всичките мъже, дето си нямат на представа къде се намират този свят и слушат тези неща, добре съгласни сме, жените са богини, край точка по въпроса. Ние ще изпълняваме всичко, което жените искат. И всичките тези мъже са зарязвани от жените. Като носна кърпичка. Ползваш и фърляш. И вие жените това нещо много добре го знаете. Обаче докато вие жените не си отворите шибаните усти, които по принцип са ви много големи, и да кажете в действителност какво искате и какво не искате, колкото и да е срамно, защото нещата, които искате в действителност са наистина срамни, не знам защо смятате така, вие сами си ги определяте, че са такива, за да не ви се развали имиджа, който така или иначе нямате, докато не излезнете да си кажете истината и когато дойде някой да ви закача, да ви зарибява, деца казва,
в действителност да види този човек дали ги има тези качества или ги няма, нищо няма да се оправи. Нищо. После няма истински мъже. Не, истински мъже има, ама не за вас. Кое по дяволите или кое мама му от таковата не може да разберете? Свободни и независими. От какво? От мъжете. И как сте свободни и независими от мъжете? Като чакате всеки път мъжете да ви свършат вашата работа с манипулиране. Аз не съм така, аз си правя всичко сама. Нищо не правиш сама. Нищо. Това, че имаш някаква шибана офис работа, където трябва да се подчиняваш на някой, това означава единствено и само едно, че не правиш абсолютно нищо сама. Ако това ти е независимостта и свободата, да ти имам и независимостта и свободата, ти кажа честно. Повечето от вас искате да си хванете мъже, кога сте на по 20 години. Аз искам да живея. Какво значи да живея? Да ходиш да чака. Не го искате това нещо. Просто се преструвате, че го искате това нещо, за да изглеждате cool пред приятелките си, които така или иначе не са ви приятелки, защото ви говорят зад гърба. Ама и това не го казвате, нали? Искам да опитам от живота. От кой живот, кой искаш да опиташ? Отиди да се научиш как се лепят плочки ли? Или как се бъркат цимент ли, бетон ли, какво? Кое е точно да опиташ от живот? Ама да има чака, нали? Нищо друго не ви е в главата, хора, разберете го. Затова е толкова лесно да ви манипулира човек. Седите по цял ден мъжете, търкате тези телефони, братче. Жените какво правите? Същата работа. Търкате този телефон, братче, по този Фейсбук, по този Инстаграм. Ей, тая има 100 000 харесване, ей, тая има 200 000 харесване. Значи аз ако искам съм харесван, трябва да съм като нея. И какво правите? Отидете и си правите джуките такива. И толкова са ви наобратно, че ви запушват носа. Или като вземете да се клепате с тези гримове. Вие си нямате на представа първото, което е какво има в тези гримове. И как ви действат буквално на тялото. Обаче защо не ви показва, съм хубава, да мога да си фана богат мъж. За какво ще го правиш този богат мъж? И той ми изневеря. Ще изневеря. Като не ти от злато в интифлюшката, кодата прави. И ще ми правят такива предавания като Ергена, където уж, нали, някакви да се харесват и така нататък. Какво става? Нищо. Вместо да почна да се харесват или някакви такива работи, какво? Циркаджийски истории. Нищо повече. И от предаване, давай, точно така. За какво да могат да ги правят гледания, да правят реклами и да взимат една турба с пари? Разбираемо. Ама толкова ли не мога да бъдеш себе си в едно такова предаване? Какъв му е проблема? Ще ли да го сменят? Да го сменят, бе. Колкото го сменят. Голяма работа. Значи дай да потъпкаме себе си и това, което в действителност мислим, за да може да ни нас сменят. Да може да се чувстваме специални, защото нали, всички искате да сте специални. И тук вече наистина изключвам себе си от това число. По принцип винаги добавям себе си към това число, нали, за глупавите, за простите и така нататък. Обаче тук за това с специалните тотално се изключвам. Няма абсолютно нищо специално в мен. Нищо, както и във вас. Обаче не, вие сте специални. Да, не е нормална работа. Жените искат да са като мъже, мъжете искат да са мъже, обаче им се казва да са жени и не знаем защо по дяволи те изпълняват. Нямам думи просто. И то спиче пример на мъж в България. Надявам се да е тя. Аз съм направил моя избор. От тук насетне, заради всичките тези криения, които трябваше да се случат след като всъщност записахме предаването, за да може да не издаваме всъщност на зрителите какъв е бил финалният резултат. Точно. Достатъчно е да се появите в един ресторант на вечеря заедно, за да се досети. Някой ще ви снима. Да, всичко се. Никога за нищо на света не казвайте надявам се да е тя или надявам се да е той. Никога за нищо на света. А още нещо. Ако сте мъж, даже не си позволявайте да си го помислете това. Да, защото ако се надявате да е тя, то тогава вие сте тъп на гъс. Щом не сте взели правилното решение, това означава, че вие сте виновен. Щом вие сте виновен, точка по въпроса. Жената е тази, която трябва да има желанието да бъде с вас. Как ще го има жената това желание? Когато вие бъдете себе си. И показвате на жената, че през цялото време сте себе си и не се правите на нинджа, само и само да се харесате на жената. Защото жените тези неща ги виждат много лесно. Ама толкова много лесно ги виждат, че просто си нямате на представа, драги мъже. Мъжете лъжат, жените лъжат, накрая създават деца, които последствие почват да ги лъжат. И всичкото става една така огромна шибана лъжа и после винаги някой друг не е виновен. Как бе, човек? Как стават тези неща, бе? Как стават тези тъпоти? Винаги някой друг да е виновен.
Сега ще ви кажа една лична история, много набързо. Онзи ден бях в Швейцария, ходих там да извършвам едни неща, за да мога да изкарам пари. Нали, по модерно ютубърски му се вика бизнес. Ходих да изкарвам пари. Трябваше да отида да взема едно нещо, да го докарам до България. Това вземане на нещо беше автомобили. Трябваше да отида да взема автомобили, които да са подготвени с документи, с всичко. Бях излъган, изгубих доста пари, бях излъган за това нещо, че всичкото е подготвено. Абсолютно нищо не беше подготвено. И аз накрая се върнах без нищо. И сметката, целите разходи, всичкото си беше за моя сметка. Една стотинка не съм получил от хората, които трябваше да го направят това нещо. Обаче, цялата работа е, че те не са виновни. Аз съм виновен, защото се занимавам с такива хора. Защото трябва да знаете, че в момента, в който някой ви каже добър ден, вероятността този, който ви казва добър ден да иска да ви прецака е 100%. Не бе, не е така, не са хората така. Не бе, така са, всички са така. И всички винаги са били така. И всички ще си останат така. Разберете го това нещо. Никой не казва, че винаги ще ви се случва някой да ви прецака. Обаче, когато си вържите гащите, деца казва тази хубава българска приказка, като си вършите гащите както трябва, то тогава никой няма да ва такова. Свършва. Така че нашата комуникация и интеракция до този момент е била до някъде в една демо-версия. Тайна. Да, Тайна демо-версия. държим я тайна. Комуникация и интеракция. Избора на думи няма да го коментирам, защото взаимоотношения, бе, човек. В смисъл, това са взаимоотношения, бе. Стигате комуникация. Значи, думата комуникация в момента, в който я чуете, да знаете, че идва от феминизма. Феминизма е наложи тази дума. Това, че има комуникация, не означава, че има разбирателство. Защото аз си казвам каквото си казвам на вас и вие си казвате каквото си казвате на мене и в крайна сметка нито аз съм го разбрал, нито вие сте ме разбрали мен. И къде му е комуникацията на това нещо? През цялото време е комуникация. Обаче накрая няма край, защото няма разбирателство. Сега се надявам да можем да надградим на тази основа, която сме положили през всички тези месеци. И емоцията е там, желанието е там, оттам насетне зависи от нас двамата. Желание е вид шибана емоция, бе, тапанар. Желанието, това, което желаеш, това е шибана емоция. Как и емоцията, и желанието ще са там. Виждате ли за какъв феминистически език говоря? Значи, думата емоция вече трябва да присъства навсякъде. Защото ако няма емоция, значи ти си виновен за нещо вече. Каква е тази простотия? Какво става тук, бе? Направи нещо много смело в предаването. Ти срещна Валерия с твоята майка. Това си беше смело, да ти кажа. Как ти струва резултата, който се получи? И какъв е резултата сега в отношенията? Значи, аз резултата го видях като зрител. След това го усетих само в нашата среща след като тя се върна от разговора с Валерия. Беше доста интересно, но мисля, че до някаква степен тя с този майчин инстинкт може би беше усетила, че това е моя избор. И имаше до някъде някаква ревност, която се прояви. И имаше някаква стеснителност, леко стягане, което не помогна на разговора, особено когато и човек не е свикнал. Абе, баце, какви са тия тъпоти, които говориш, бе, човек? Ти разбираш ли, че в момента нападаш майка си? Ти в момента нападаш майка си само и само да мога да оправдаеш Валерия. Спомняте ли си, в предишни мои видеа съм казал, че има мъже, които са готови да продадат майка си. Ето това е нещо. Майка е такава, майка е такава, майка е такава, Валерия е много хубава. Като ти излюскам един шамар и ще ти кажа, ти нормален ли си да нареждаш майка си по този начин, бе, човек? Цяла България знае, че майка ти е урлица и е много ревнива спрямо тебе. Ти нормален ли си, бе? Да излагаш майка си по този начин. И сега продължаваш да го говориш това нещо. Само и само да защитиш избора си. Изборът е олигофренски. И не обиждам хората, които имат олигофрения. Това е най-тъпият избор, който можа да направиш за жена. Обаче последствията са си за теб, не за някой друг. Така че престани да обиждаш майка си по този начин. Защото това е обида. Да е пред камера, те усетиха много силно този инкубатор, в който съществуваме тези месеци, въпреки че бяха там за 2 дена. И освен това пак пред камерите. Пред камерите. Пред камерите. Това е тази изкуствена среда, за която ти говориш. Да. А сега, в естествената среда.
В естествената среда те са имали минимална интеракция, защото заради всички тези ограничения, които се случват до този. Забравяй да кажеш комуникация. Нали? Комуникация, интеракция, обаче емоцията е там. Ама води я? Директно я води. Директно я заведох в момента, Ти я заведай. Какво стана? Много се разбраха, много се харесват. Но това, което беше наистина прекрасно, че Валерия не се промени, не си... Така ли? Кое му е прекрасно това, че Валерия не се промени? Кой в същото време трябваше да се промени, за да може ти да си щастлив, а ти си щастлив, когато приятелката ти вече годиницата ти е щастлива? Щастлива жена, щастлива къща, нали? Да, знаеш ли кога? Никога. Никога. Значи, ти принуди майка ти, жената, която те е възпитала и жената, която те е изгледала, да се промени за твоята бъдеща, нали, 50 на 50 жена. Баце, това е най-голямото неуважение към родител, което може да се покаже. Майка ти трябваше да се промени в последствие, за да може да се хареса всичкото ти, твоето всичкото на Валерия. И после ми обясняете, че този Ергени Олигофренски е истински мъж, каквото и да означава това нещо. Значи вие, прекрасни дами, искате единствено и само да ви се угажда. Така ли? Така. Съгласни сме тук. Сега ще ви обясня, защо сме съгласни. Всяка една жена иска всичкото, което е покрай нея, да е хората, мъжете, нали, мъжа, което е покрай нея, само да я угажда, за да може тя да е щастлива, нали така? Обаче, кое е нещо, което в действителност ви прави щастливи и кое е нещо, което ви се казва, че ви прави щастливи? Казва ви се, че това да ходите на работа ще ви прави щастливи. Тоталната лъжа. Казва ви се, че това да сте на 30 с много сексуални партньори и без деца ще ви прави щастливи. Прави ли ви щастливи? Не ви прави щастливи. Казва ви се, че мъжът, с който сте, трябва да ви е ваш подчинен и да ви угажда за всичко по всяко време, за всяка ваша прищявка. Да продължавам ли? Защото мога. Искам да ви питам всички вас, мили и прекрасни дами, които гледате моите видеа, колкото и да сте, никакво значение, на колкото и години да сте, никакво значение. Кажете ми отдолу в коментарите. Тези неща, които изборих, наистина правят ли ви щастливи? Ама честно, без да лъжите. Даже ако искате си сменете и името на профила, да може да никой да не ви намери по никакъв начин, защото, нали, искате никой да не ви притеснява, защото всичките сме едни такива скришни, потайни и така нататък. Да не разберат кои сме. Като не разберат кои сме, какво? Нищо. Кажете ми отдолу в коментарите. Наистина, искате ли ги тия трите неща, които ви ги изборих? Биха ли ви направили щастливи тия три неща? Или не биха? Искате ли да ви кажа, че най-вероятно 2-3 от вас само ще сложат коментари отдолу, които са по-на възраст и ще кажат какъв е тяхния опит, което е чудесно. Обаче, извинявам се, от 500 и няколко човека, само 2-3 да кажат. Виждате ли какъв процент от хората ги е срам да кажат това нещо? Повечето хора на този свят, в момента, в ситуацията, в която сме изпаднали всички, защото в момента ние копираме буквално западните, Англия, Америка, тяхното поведение, защото това ни се пропагандира, нали, откъде ли, дали е феминизма, едва ли. Повечето хора се срамуват сами от себе си, без тези хора да имат абсолютно никакъв психически проблем. Те просто се срамуват от себе си. И в срамуването си, стремежа си никой да не ги види за това какви са в действителност и че ги е срам от себе си, тези хора правят две неща. Или изпадат в тоталната депресия и почват да се крият от всички и от всичко, или почват да се преструват на някакви и като видят, че им се получават нещата, почват да развиват състояние на психопатия. Обаче, кой съм аз да ги кам тези неща, нали? Аз съм абсолютно никой. Вие сами го преценете за себе си. Предаде принципите и беше без никакви компромиси там и просто се устояваше това, което е. Две думи за концертите, защото хората ще могат да те видят на живо. И то в следващите дни. Първо сте в Античния театър в Пловдив. Първо в Античния театър, това е едно... Евгений, молята, служи се не шибани чорапи, бе, човек. Или просто си служи по-дълги панталони. Или просто дългите ти панталони, които са ти нормални панталони в момента, не си ги слагай до подмишниците, бе, човек. Място, където по някакъв начин моя музикален път е започнал. То е емблематично не само за Пловдив, за областта, но може би за цяла България. Напротив, за целия свят е. И наистина тази уникална атмосфера искам да я споделя с всички, които... На коя дата? На 3 юни. Билетите намаляват доста бързичко, така че
Надявам се все още да могат хората да си вземат. Ако не, са добре дошли да се присъединят на следващите 2 концерта, които ще са във Варна и в Бургас. Това са на 10 и на 16 юни. Програмата е същата, може би специалните гости ще са малко по-различни, но всяко преживяване ще е наистина уникално и аз там споделям всъщност по някакъв начин моето музикално ДНК. Хайде да променим последния въпрос. Не коя ти е любимата българска дума, а коя ще е думата, с която представяш себе си след 10 години? Осъзнат, надявам се. Беше им много приятно. И на мен. Благодаря ти. Благодаря. Как 35 годишен мъж все още не се осъзнал, бе? Мале, нямам думи наистина. Този човек, ако продължава по същия начин, единственото, което ще се случва от него, всички негови познати да го използват само единствено за това, че е богат и известен. Всички други хора, които не са му познати, са му никви, единствено и само ще се присмиват на неговото поведение. За щастие, това, че е музикант, е добре, защото музиката като цяло винаги донася приятни чувства на хората. Тия приятни чувства на хората може до някаква степен да го накарат да се чувства по-добре той самия за себе си. Но иначе този вид поведение абсолютно по никакъв начин не е натуралното поведение на Евгений Генчев. Абсолютно по никакъв начин. Нямам думи. Наистина мислех си, че малко ще бъде по-различно цялото нещо, обаче не е. Наистина не е. Мале. Съжалявам на тези от вас, които са очаквали някаква друга реакция от мен, но аз също очаквах друга реакция от себе си. Обаче, тъй като никога предварително не гледам видеята, които ще коментирам, се получават някой път изненади и при мен самия. За което, нали, сори, ама случва се. Тези от вас, които искат да ме нареждат по някакъв начин, имате пълното право, мога да пишете отдолу в коментарите каквото си искате. Нямам никакви проблеми с това. Другото, което е за следващото видео, моля ви се, наистина, сериозно, моля ви се, кажете ми или пратете ми някакви линкове или нещо от сорта, на което искате да коментирам. Ако може, разбира се, да не е свързано чак до така степен с Ергена, защото с това видео, което направих за Евгений в момента, смятам да приключа видеята, които са за Ергена. В смисъл за втория сезон на Ергена и така нататък. Искам да почна някакви други неща да коментирам. Ще видим как ще станат нещата. Надявам се наистина някой от вас да прояви самоинициатива и да ми прати някакви материали. Дори да са на коментарите да има линк или нещо от сорта, макар че не знам YouTube дали позволява такива неща. Да коментирам някакви такива неща, някакви видеа, които вие ми пращате. Надявам се да бъдат в насока, ако някой естествено реши да ми прати нещо, да бъдат в насока отношенията между мъжа и жената или като цяло човешките взаимоотношения, за да може за да мога аз да коментирам поведенията на хората, а не самите хора. Защото самите хора въобще не ме интересуват. Това, което ме интересува е поведението на хората. Това беше от това видео. Всеки един от вас, които му харесват моите видеа, нека се абонира за канала. Всеки един от вас, които не му харесват моите видеа, нека и той се абонира за канала. По принцип на практика не искам да ви врънкам за това нещо, обаче трябва да ви врънкам, защото и не знам дали видеята ми са толкова неинтересни или самия YouTube е преценил, че моите видеа трябва да не се гледат, кой знае колко. Не мога да разбера кое е точно, но е такова, каквото е. Това беше от този последен епизод относно Ергена. Беше ми приятно. Чао! Така, привет на всички отново. Тези от вас, които са останали до тук в това видео, което направих коментар за интервю на Ергений Олигофренски в предаването 120 минути. В началото на видеото споменах, че сега, в края на видеото, ще си направя мазна реклама. И наистина ще го направя. Така че, ако все още сте до този момент, имате абсолютното право да прекратите на момента. Ако не, ще продължавам да говоря за тотални глупости, които за мен не са,
но по принцип и на практика, когато човек реши да прави такова нещо, първата реакция от хората на среща е винаги да бъде оплюван. И за да си съкратя малко така оплюването на среща, затова предупреждавам предварително, нали, да прекратите с гледането на клипа. Това, което ви показах преди няколко седмици, няколко епизода, беше една кутийка, която буквално беше прототип, който прототип представляваше това нещо. Това нещо представляваше самия прототип. Не знам дали ще успеете да видите, обаче цвета е доста по-различен от това, което в действителност е цвета на самата кутийка. Имаше така едни чертички тук отстрани, виждаха се. Това, което ви показвам в момента, е буквално оригиналният цвят, който вече ще бъде на кутийките. Това са самите кутийки. Виждате, кутийките са тотално, напълно елементарни. И това е с умисъл. Тази кутийка в себе си съдържа това нещо. Сега ще ви покажа кое е това нещо. В себе си съдържа това нещо. Това е просто кутийка. Това нещо, което държа в ръката си, е буквално сапун. Който сапун е направен от мен и само от мен, единствено от мен. Това е ръчно направен сапун. Това е нещо, което реших отдавна да правя, но ми трябваха доста знания за това нещо. Всякой сега ще каже, това са много е лесно да се направи, така. Добре, ама... Ето това представлява и самият сапун. Виждате, нищо особено. Има си своите отличителни белези, които се получават по време на сушение и така нататък. Този сапун, пак казвам, той е направен лично от мен. Обаче интересното при този сапун е, че е направен от органични материали. В този сапун няма абсолютно никакви консерванти, парабени, парафили, каквото съсетите не съществуват. Този сапун е направен от 6 вида масла. Ето още една кутийка, която отварям в момента. Този сапун е направен от 6 вида различни масла. Има кокосово масло в него. Общо взето има всякакви. Ако искате, ето отстрани ще ви напиша всичките масла, които ги има в него. За всеки един от вас, който има желанието да ме оплюва и така нататък, ето още един сапун. Всеки един от вас, който има желанието да ме оплюва, нямам нищо против. Ако всеки един от вас смята, че това са някакви рецептички, които съм намерил в интернет, жестоко грешите. Тези рецепти ги правя от най-вероятно година и половина насам, или по-точно се уча да ги правя, Уча се да ги правя. Ето го и другото сапунче. Както виждате, този, например, има различни видове изкривявания по него, които по абсолютно никакъв начин не въздействат на качеството на самия сапун. Но тъй като за момента това, което се случва, е, че нещата с това нещо се случват доста трудно. Тъй като материалите, които са ми необходими, инструментите, които са ми необходими за да ги правя тези неща, доста трудно се намират в България и не само. И общо взето за момента всичкото нещо трябва да се го изработвам на ръка, като презачки за сапуни, молдовете за сапуните, абсолютно всичко. Доста е трудно да се намерят читави доставчици за материалите, които са ми необходими за да направя самите сапуни. Този е с мирис на портокал, този е с мирис на мента, има цвят на мармалад, обаче вината за това нещо е моя, тъй като всичко се прави натурално. Цветът на мента, който направих, общо взето така се случи, че леко прегорих самата мента и когато сложих съставките, които, в смисъл самата мента, истинска мента, като я сложих като я смесих с олията и незнайно защо се получи този цвят, най-вероятно защото съм прегорил леко ментата, така че този сапун е наистина хубав, просто цвета му е различен, тъй като се получи малко прегоряло с ментата.
Иначе миризмата, няма как да го разберете това нещо с миризмата все още. Но този, който е с мента, лично на мен ми е любимия сапун. Аз и семейството ми и нашите близки ги ползваме тези сапуни, които аз съм произвел. Може би вече половин година и повече. По принцип и на практика много мразя да продавам. Да рекламирам това колко са ми хубави нещата и че моето е най-хубавото и от моето по-хубаво няма. В интерес на истината на пазара в България може да намерите доста ръчно направени, селско направени, по стара селска рецепта и всякакви такива дивотии, които се отнасят за сапуните. За мое съжаление, някои от фирмите, които произвеждат, съм ги пробвал. Нищо хубаво не мога да кажа. Единственото, което мога да кажа е, че имат добър маркетинг. И наистина вложили са много пари в изработката на опаковките си, което за съжаление привлича хората. Всеки един от вас, който мисли разумно и знае какви са предимствата на този сапун спрямо така наречения сапун, който се продава по магазините, може да се чувства напълно свободен да ми пише в Инстаграм или където и да е, по какъвто и начин да е, ако естествено има желанието да се снабди с такива сапуни. По-дървена презентация за продажба не съм правил до момента наистина. Това с сапуните, което правя в момента, е просто началото. Но всеки един от вас знае, че началото е най-трудното. Това, което искам да направя, естествено нужна ми е помощ от хората, защото аз каквото и да искам да направя, за това нещо се изискват много финанси и така нататък и така нататък. За пари никой няма да моля, тук мога да съм напълно ясен към това нещо, да го гарантирам по някакъв начин. Пари от хората не търся. Затова не съм си направил и Patreon, защото много пъти ми се каза, много не, горе от 20-30 пъти ми казаха различни хора, да си направя Patreon, за да може там да качвам всичко, което искам, коментарите, които искам, както си искам и вие, зрителите, да плащате по 6 евро или там 5 евро ли, колко е, не знам. Но ако трябва да бъда наистина честен, за тези 5 евро вие получавате нищо. Вие получавате буквално нещо, което аз говоря. А това аз да говоря, повярвайте ми, грам не ми е проблем. Някой път ми е проблем, обаче като цяло не ми е проблем. Хората от вас, които по някакъв начин са си комуникирали с мен, са се престрашили да си комуникират с мен, много добре го знаете това нещо. Обаче тъпото е, че в тези видеа в тези видеа вие няма как да ме опознаете мен, що за човек съм, тъй като нямаме личен контакт. И общо взето вероятността да ви продам нещо, защото знаете, че е добро, тъй като е създадено от мен и аз влагам всичко в това нещо, е много малка. Затова правя този вид презентация, рекламация или всякаква така тъпотия, тъй като за мен лично е по-добре да изляза публично или да излезна публично и да ви кажа, това нещо съм го направил аз, струва 5 евро, купете си го, ще ви свърши работа. В действителност ще ви свърши работа. Отколкото да ви кажа, дайте 5 евро, защото това, което казвам аз, е толкова вярно и съм много пекан. Не съдя всеки един, който гледа с Patreon и така нататък, не съдя абсолютно никой за това кой какви Patreon си прави, какво си прави, как си го прави, въобще не ме интересува. Въпросът е друг, че в момента се опитвам да създам нещо, което до някаква степен моето име да остане в бъдещето, а не в миналото. Затова и на кутийките това, което съм написал е Делчев Cosmetics. Тъй като единственото нещо, което няма да направя, е да си останат просто сапунчета. Искам да правя абсолютно всякакви други неща относно козметики и не само. Тъй като последните няколко години, 2 години и половина, може би, ако не се лъжа, съм отделил в така нареченото си свободно време, докато съм работил в чужбина, да се уча как стават нещата и защо стават по този начин, по който стават. Само едно единствено нещо искам да ви кажа относно тези сапуни, които в момента съм направил. Тези сапуни, тъй като са направени от органични масла, трябва да знаете всеки един от вас. Без значение дали ще си вземете сапун от мен или няма да си вземете сапун от мен. Без никакво значение. Трябва да знаете, че когато съставките са органични, ако имате някакъв вид алергия към тази съставка, то тогава има вероятност тези сапуни да активират тази алергия. По принцип не се случва, но това е само по принцип. На практика има такива случаи, които са отбелязали всички кожни лекари и така нататък.
просто вероятността да се случи вашата алергия да се появи наново е по-голяма, отколкото да не се случи. Тъй като в това видео тук, което е след самият епизод, който направих за Евгений, е доста глупаво от моя страна, тъй като се чувствам много некомфортно и неудобно това да ви рекламирам някакви разни неща, които смятам да продавам за в бъдеще, но въпреки това трябва да го направя. В канала ми сте доста така малко хора в сравнение с по принцип каналите в България, но въпреки това всеки един от вас, който има желанието сега или за в бъдеще да се включи в това да мога аз да развия това нещо като бизнес, да мога да го развия като бизнес, то тогава всеки един от вас може да ме потърси по какъвто начин реши. За следващите няколко седмици ще изработвам лично аз, ще изработвам сайта, в който тези неща ще могат да бъдат достъпни за всеки един от вас и не само, тъй като тогава сайта ще се опитам да го рекламирам в разни места или неща, платформи и така нататък, но да видим какво ще стане. Благодаря ви на тези от вас, които сте стигнали до тук и сте изгледали глупавата от мен реклама, в която се чувствам доста неудобно. Ще бъда изключително благодарен на хората от вас, които по някакъв начин се свържат с мен, с желанието за сега или за в бъдеще да се здобият с такива продукти, които да бъдат ръчно създадени от мен. По моя рецепта, не по интернетска рецепта, по моя лична рецепта. Естествено в сайта, когато създам самия сайт, то тогава ще се виждат доста характеристики за самите сапуни, каква работа вършат и каква работа не вършат. Тъй като когато нещо не върши работа, аз смятам да си го казвам и те така. Още веднъж благодаря на всеки един от вас, който е стигнал до тук. Беше ми наистина изключително приятно, макар и доста некомфортно да си предлагам продуктите, но въпреки това. Благодаря ви, беше ми приятно. Чао, чао!